ви? Знаете ли къде е той, къде се е скрил? Хайде, следете го. С шена ли дойде? С шена? Или с автобус? С какво? С автобус! С автобус казват, че е дошъл специален автобус, доведе дядо Коледа при нас. Заповядайте на личното място и сега са дошли специално да наричат в присъствието на дядо Коледа красиви млади коледари. Заповядайте. Добре среща, домакини. Ние ви носим блага вест. Свето празник е настанал в стариния господин. Ние ви пеем домакини. Речете дружина, амин. Амин. Гледали сме, че наминали добре гости, коледари, за те после живете наши хора през тече. Първа река жълто, втора река руйна, трета река празника. Жълто, пларачи, руйна, коледари, красно лято, овчари. Речете амин. Амин! Тебе пеем стариния господини. Тебе пеем Бога славим. От дружина веселдина, живо здраво до година, година до амин. Речете дружина, амин. Амин! Мой коледо, родиво се Божечедо, на стопанин къща здраве, а на наси добри дари. Благодарим за пожеланията и сега, както повелява традицията, домакините посрещат коледарите с огромна, красива, вкусна пита. Всички да са живи, здрави и щастливи през новата година. До година пак да дойдат коледари, оркестъра да свири пак и всички вие да се веселите от сърце. Естествено, с питата върви и нещо друго. От всички учители и целият колектив на село Цанко Църковски за младите коледари парички. Малките да се учат да коледуват, да видят как се печелят парички. Толкова са ли търпеливи тези красиви снежинки и дядоколедовци, че им давам думата да поздравят коледарите, да поздравят дядо Коледа и всички вас. Здравоопазването започва от домакина. Голям гроз на лоза, пълна къща с деца, пълни обори с
сила и живот. Мир, любов на всички братя и добра на наш народ. На чужд език, на руски език ще го поздрави и учетете го и много му ръкопляскайте, да го насърчим. Печални поляна, лед, печални светлана, по дороге зимна, изкучна и тройка, бърза и бежит, колоколчка раззвучна, отделите на грамит. Оттам идите на грамит. Силни аплодисменти за Исак. И още по-силни за Елена Петкова, която работи с него, и това е дано всички отчетете изключителен успех. Втора награда за Антоанета Атанасова, пак четвърти клас. Трета награда Габриела Георгиева, четвърти Б клас. Продължаваме с първа награда, пак за Белослава Борисова, 6-ти Б клас. Втора награда Димитринка Благоева, 5-ти Б клас. Трета награда Пресяна Петрова, 6-ти Б клас. Първа награда 7-ми Б клас Антоанета Атанасова. Втора награда
8 В клас Стела Маринова. Последната, трета награда е за 7 В клас Виляна Атанасова. Виляна, наградата те чака. Благодарим на дядо Коледа. Сега продължаваме с коледното настроение. Думата имат представителите на СИП музика, нашите по-големи музиканти, 5 и 8 клас певици.
момента един поздравителен адрес, изпратен от кмета на село Павел, във връзка с дарението, което всички вие, скъпи момчета и момичета, уважаеми колеги и всички членове на този колектив, направихте за Ана Мария. Благодаря на всички вас и сега моля за секунди да чуете благодарността на кмета. До госпожа Павлина Минева, директор на село Цанко-Церковски, град Полски Грамеж. Уважаема госпожо Минева, в навечерието на светли празник Рождество Христово и на новата 2015 година поздравявам вас, учителския колектив и всички ученици на село Цанко-Церковски, град Полски Грамеж. В тези дни си пожелаваме да срещнем добрина, да стоплим и отпуснем сърцата си. Всички ние да бъдем добри. Вие, госпожо Минева, учителите и децата сторихте тази добрина с идеята, труда и всеотдайността, която проявихте. Създадохте щастливи мигове и увереност на едно дете от село Павел, ученичка от първи клас Ана Мария. Ани, нейните родители и аз ви благодарим заради това, че с помощта на съучениците доставите радост в трудните дни. С този си жест и дадохте кураж и сила. Пожелавам през новата 2015 година здравето и успехите да ви следват, да имате ново вдъхновение, да бъдете още по-добри. Честита Коледа и спорна нова година! Анка Личева, кмет на село Павел. Благодаря още веднъж на всички вас за това, което направихте. Сумата за Ани е приведена по сметка. Всички ние успяхме да съберем 1600 лева. Благодаря още веднъж. И сега, при мен дойде още една благодарност от една възрастна жена, която молеше да изкажа от нейно име благодарността й към едно момче, което искаше да остане анонимно. То не знае, че ще го направя, но по желание на госпожата и доброто, което стори, искам много силно да аплодирате Николас. За да не казвам аз, той няма да каже какво е направил. Той даже не знае това нещо, но госпожата много развълнувана. Айде, кажи ти какво направи. Защото си пример за подражание. Той не знае какво е направил. Не знае какво добро е направил, няма да каже. Намерили е портмонето на възрастна жена с цялата й пенсия. Не знае коя е тръгнала да следва в спомените си кого е срещнал и е върнал портмонето с цялата й сума. Тя му благодари. Николас е пример за всички ни. Моля, аплодирайте. И сега ние, като не можем да го наградим с нещо друго, дядо Коледа, го поздравяваме с един много специален за нас момент. Тези малки, Николас къде се скри, тези малки снежинки са подготвили. Единственото, с което може да ти благодарим, е с аплодисменти, с усмивка и с една специална песен на руски език.
какво сме сторили и колко усмивки сме дали на чуждите лица. Това да бъдем по-добри и по-симпатични да направим едните по-добри. Тук за вашето щастие в училище се грижат всички ваши учители, скъпи деца. И искам специално да благодарим от ваше име, от името на всички учители и от името на госпожа Минева, на госпожа Стефка Трайчева, която подготви това специално тържество и дядо Коледа. Носи само един единствен подарък, както виждаш. И той е за виновните с това тържество. Сега госпожа Трайчева да дойде сама да си изкара подаръка, да видим какво ще изкара. За мен има нещо чувала. От името на всички казваме мерси. Който е слушал и който е папкал, му дават такова за папка. Много благодаря, изненадахте ме. Значи аз слушах тази година. Надявам се, че заредихме всички вас с коледно настроение. Пожелавам ви да го принесете на първо време в класните си стаи, след това в домовете си, да го запазите през цялата нова 2015 година. Бъдете здрави, бъдете усмихнати, продължавайте да вършите добри дела и да вярвате в чудеса. Виждате ли както мене? Аз се изненадах и получих подарък. За вашите подаръци сте ги получили. Това е от нас. Аплодисменти за всички, които участваха. Продължавайте с коледното да си пожелаем да бъдем живи и здрави, да носим обич в сърцето, злото нас да забрави. И нека да си пожелаем късмет да има за всеки.